Първият сигнал е относно предоставяне на копия на протоколите на застъпници и представители на партии и коалиции. От РИК незабавно са уведомили членовете на секционните избирателни комисии, че са длъжни да ги дадат на тези, които имат право на тях. Относно гласуването с шофьорска книжка, да, комисията го е допуснала, но след това са помогнали на господина да отиде до тях и да се върне с личната си карта. Освен номера на шофьорската книжка са дописали и номера на личната карта на гласувалия. От Глоджево алармират за възрастни хора, които отиват да гласуват слепенки със съответен номер на ръцете си. От Мартен за автомобил, който се разхожда из града с номер до 25, което може да се сметне за агитация според жалбоподателя. Секционна избирателна комисия е разпоредила гласоподавателите да дават своя вот по азбучен ред, след което от РИК своевременно реагират. Има и сигнал за допусната техническа грешка. Срещу името на едно лице са написани други лични данни и се е подписало. Направихме проверка, допусната е техническа грешка от комисията, като са записали данните на неправилното място, установили са кое е лицето, чието данни са записани, има декларация от това лице, че е гласувало и се е подписало там и в графа забележки на избирателния списък са си описали допуснатата техническа грешка. От районната избирателна комисия съобщиха, че към 13 часа няма сигнал за изборен туризъм.